Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на вечерните ни молитви с размишление за днес, вторник, 8 юни. Продължаваме с размишленията върху темата за благовестването, като отново ще прочетем няколко стиха от 10-та глава на Евангелие според Матей. Тези 12 души Исус изпрати им заповядане: отивайте при езичниците и в самарянски град не влизайте. По-добре вървете при изгубените от Израилевия дом. Ето аз ви изпращам като овце между вълци, и така бъдете разумни като змиите и незлобливи като гълъбите. Апостолите не са изпратени всеки по-отдел. Те поемат заедно, на група. И това е голямо насърчение за онези, които смятат, че сами не биха могли да свършат това, за което са призовани. В такова начинание изникват дарове, за каквито те не са и мечтали. Взаимната подкрепа създава общение с нови измерения. Не само служителя помага на своите приятели и колегите, също му съдействат и връзката помежду им се заздравява. Една от основните причини за бързото износване в християнското служение е, че то обикновено се осъществява поединично. Но Исус никога не е предвиждал такова осъществяване на делото за Божието царство. В Новия Завет водачеството почти винаги се осъществява от няколко души. Но напоследък в нашето време не се наблюдава дейно благовестителство. Там, където го има, обикновено очакваме да дойде някой известен, който да благовества. Новозаветният образец обаче не е такъв. Хората са благовествали заедно, в екипи, твърде многолики като състав. Едва ли можем да съберем на едно място хора, които да са толкова различни, както в вглъбения Йоан, рибаря Яков, избухливия Петър, издържания и пресметлив Матей. Те са пъстра група и от първите 4 стиха виждаме именно това. Но благовестването ги събира и ги сплотява. Така и до ден днешен. Благовестването събира и сплотява братята и сестрите. Едва ли можем да преувеличим въздействието на един сплотен екип и радостта, която той носи на членовете си, когато те разказват на изпратилата ги църква какво са постигнали. Ето защо благовестването трябва да се споделя заедно с другите. Нека да се помолим. Святи Небесни Господи, благодарим Ти, че Ти ни даваш възможността да споделяме вярата си и по този начин да благовестваме Божието Царство. Да благовестваме Тебе на другите. Защото Ти си добрата вест, Ти си благата вест, Господи, за вечния живот, за спасението, за добрия живот тук на земята. Единствено в Тебе, Господи, ние можем да имаме надежда и Те молим, Боже, поставяй ни в групи, в екипи, където да бъдем полезни, Господи, и да можем да развием дарбите, които Ти си ни дал. Всичко това просим и молим в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благодаря Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички ни. Желая Ви приятна вечер!